Служители на Булсатком излязоха на протест пред КЗК. Те настояват комисията да не разрешава сделката за поглъщането на българския телеком от United Group. Според служителите, ако сделката се осъществи, на телекомуникационния пазар ще настъпи монополно положение. Вчера съпредседателят на ППДБ Кирил Петков изрази подобно мнение и настоя реформите в регулатора да не се бавят повече. В позиция от United Group заявиха, че са шокирани от изявлението на Петков и определиха думите му като недопустима намеса от страна на политик в работата на независим административен орган.